Уважаеми зрители, добре дошли в канала на Samsung България. Аз съм Дани Петканов и в това видео ще ви покажа как ползвам различните устройства на Samsung Galaxy в своето ежедневие. Но също ще ви демонстрирам стъпка по стъпка как в перфектна симбиоза да ползвате Galaxy Tab 9 заедно с Galaxy S23 Ultra и Galaxy Watch 6. Първо ще ви разкажа как Galaxy устройствата ми влизат в употреба още със ставането от сън. Събуждаме алармата на часовника около 6 сутринта и веднага получавам много подробен отчет. Той включва разбивка на фазите, през които е минал съня ми, нивото на кислород в кръвта и дори прави аудиозаписи, ако съм хъркал. Не губя време и в свежото снежно утро се запътвам към фитнеса. При повече от 10 минути ходене часовникът автоматично започва да следи процеса и след приключване на активната физическа дейност показва отчет, който мога да прегледам и на телефона, понеже двете устройства са свързани, и включва изразходените калории, сърдечния пулс в отделните етапи на натоварване и други. Една от целите ми е да правя поне по 10 000 крачки дневно. През делничните дни обикновено нямам проблем да изпълня това, защото още преди 8 сутринта вече съм направил повече от 5000 крачки. Интересно е да ви споделя, че ако правите по 10-12 000 крачки дневно, ще сте в топ 5% на най-активните хора. Времето, в което живеем, е такова, че благодарение на удобствата, с които разполагаме, често пропускаме да се движим достатъчно в ежедневието си. Затова и Galaxy Watch 6 автоматично ми сигнализира да се движа, когато се застоя на едно място по-дълго време. За Galaxy S23 Ultra имам специално видео, в което правя подробно сравнение с предшественика му. Линк към него ще ви оставя в описанието на видеото. Едно от най-големите предимства на флагмана на Galaxy, освен много високото качество на фото и видео заснемане, дори при ниска осветеност, е вграденият S Pen, както и Dynamic AMOLED 2X дисплеят, който разполага с 120 Hz интелигентно опресняване за гладко предаване на изображенията, като в същото време пести батерията. Таблетът Galaxy Tab 9 е първият прахо и водоустойчив таблет на Galaxy. Включеният в комплекта S Pen също е водоустойчив и с подобрена чувствителност на писеца. Буквално усещането е все едно пишеш на хартия. Таблетът тежи само 580 грама, а новият гладък метален корпус е съчетан с удароустойчивата рамка Armor Aluminium. Звукът е изключително богат благодарение на 4-те говорителя AKG и системата Dolby Atmos Surround. На таблета мога да гледам движенията на американските борсови индекси, както и криптопазара. Ползвам го и вечер, когато гледам YouTube. Сега ще ви покажа как и трите устройства, таблетът Galaxy Tab 9+, телефонът Galaxy S23 Ultra и часовникът Galaxy Watch 6 успешно се комплементират едно друго. За целта ще отворя Samsung Notes на таблета, след това натискам иконката горе вдясно за използване на телефона като лента с инструменти и вуала. Устройствата са сдвоени и мога да започна да творя. Пиша текста на големия екран на таблета, с помощта на телефона го редактирам както пожелая. Натискането на символа с триъгълник и кръг пък ви дава възможност с абсолютна прецизност да чертаете всякакви геометрични фигури. Иконката с пунктираната линия пък ви позволява да маркирате каквото пожелаете и да го преместите и мащабирате по свой избор. Може да запазите творението си като изображение и своевременно да го прехвърлите на телефона посредством споделянето наблизо. След това взимате часовника, като може да използвате въртящия се безел за удобство. Стигате до галерията и тъй като телефонът е синхронизиран с Galaxy Watch 6, там намираме същата картина. Така и на трите Galaxy устройства разполагаме с файла. Часовникът може да управлява дистанционно камерата на телефона, като може да правите снимки и видеоклипове, което е доста полезно при селфите от дистанция, както и за скрита камера, ако искате да разберете дали някой не прави нещо тайно в стаята ви, докато вас ви няма там. Сега ще ви покажа как да интегрирате телефона в таблета Galaxy Tab 9+. За целта първо трябва да инсталирате през Play Store и на двете устройства безплатното приложение, наречено Samsung Flow. След това давате необходимите разрешения на двете устройства, натискате символа Smart View и магията започва да се случва. Може да изберете визия в разделен екран, като от едната страна е вашия телефон, а от другата може да отворите което приложение пожелаете. Нека мултитаскването започне сега. От плъзгащия се панел може да отворите нов прозорец. Но ако сте затрупани с креативни идеи или имате много работни задачи, може да отворите нов прозорец и от телефона и по този начин да имате 4 активни прозореца. Нека състезанието за най-добър мултитаскър започне сега. Ако ползвате Samsung Notes, имате възможност да превръщате ръкописния текст в печатен само с едно натискане. Това е и напомняне да не забравите да харесате видеото.
Как трите устройства се допълват, се уверяваме и когато завършите спортна активност, която Galaxy Watch 6 е проследил. След края и благодарение на Samsung Health може да видите и на другите устройства маршрута, по който сте минали и всякакви други подробности. А каишката на часовника се сваля много лесно. Буквално с натискането на едно копче и можете да разнообразявате стила си ежедневно, бързо и без усилия. Следва да ви покажа как можете безжично да зареждате часовника с помощта на Galaxy S23 Ultra. От падащото меню активирате Wireless Power Sharing, след което поставяте часовника по този начин върху гърба на телефона и зареждането започва. Докато телефонът ви е обърнат наопаки, сигурно си мислите, че няма да можете да го ползвате. Но хей, не забравяйте за Samsung Flow. И ето, че телефонът ми е интегриран в таблета и мога да правя каквото поискам, без да се налага да го докосвам дори. Знам, че видеото ви е било полезно и интересно, така че ударете по един лайк и се абонирайте за канала. Пожелавам ви весели празници и до нови срещи! Хо, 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 хо.